Доброкачествената хиперплазия на простатата е състояние, при което простатната жлеза се оголемява. Това оголемяване може да доведе до притискане на уретрата и до затруднения с уринирането. Симптомите са чести позиви за уриниране, нощно уриниране, слаба струя, остатъчна урина в пикочния мехур. С течение на времето хиперплазията причинява инфекции на пикочните пътища, камъни в пикочния мехур и хронични бъбречни проблеми. За превенция на заболяването се препоръчва здравословна диета, в която са включени зеленчуци, плодове и пълнозърнести храни, ограничаване на алкохола, газираните напитки, кофеина и цигарите и включване ежедневна физическа активност по 20-30 минути. Простарен е изцяло натурален продукт за поддържане здравето на простатата. Съдържа екстракти от върбовка и гроздово семе, заедно с органичен селен. Върбовката благоприятства хормоналния баланс, който е първопричина за доброкачествена хиперплазия на простатата.